нещо куца в българския алпинизъм. Това е моята малка палатка на 6700 по склоновете на Канченджонга. Това е Жану, двуглавият изключително красив връх. Вали сняг вече 4 часа. 11 май, 7:30 вечерта. Лагер 4, 7500. Готов съм за атака, стига времето да го позволи. Другия ден след върха, ужасно уморен, бито куче, всичко ме боли, всеки последствия. И сега в момента почвам да се заемам с лекарствата, кое за кое отговаря. Защото спешни мерки да взема, защото 2 дена тук ще обеда цялата палатка и тръгваме направо да си ходиме. Местното молче, бате, цената на кока-колата, литър, 16 кинта лева. Твърда цена, корава. Даже не пипнах и бутилката при тази цена. Ще пия вода. Водата е вкусна. Никоя жена не бива да чува, че някога друга жена е била повече обичана от нея. These are the creatures above and beyond my integrity, forging ahead when the corporates are dead. Once the sun's up, we'll meet by the river, and once we're tooled up, we'll stand and deliver. Gonna leave their cold confusion far behind. But who needs a gun or a military base? I want a friend for life with just a one face. I'm gonna leave their comprehension far behind. When I walk with the animals mile after mile, and together we strike up a deal. We don't have Лагер 3 на Broad Peak, 7100 метра. Някой не знае как се спи на минус 15.
the creatures above and beyond my integrity, forging ahead when the fat cats are dead. Once the sun's up, we'll meet by the river, and once we're tooled up, we'll stand and deliver. Gonna leave their cold confusion far behind. But who needs a gun or a military base? I want a friend for life with just a one face. I'm gonna leave their comprehension far behind. Нашите домакини са ни приготвили торта по случай успешното изкачване. Закичиха ни с такова автомобилно, явно само едно. Сега ще го дам. Сега ще го дам и на Иван. Ето, това е традиция за успешно изкачване. Say you feel lost in the middle of a crowd, but safe with Jim in the desert. You wanna break. Сега е към 7:30 и в 10:30, някъде 11, ще тръгнем нагоре. Дават го, че нощта ще бъде чиста и спокойна. К2. 9 години го чакам в този момент. Обаче го чаках. Така че сега се набушвам. И спим. Току-що слизам от К2 и по традиция на всички, които са били горе, им се дава манго. Може да е малко скапано, може да е малко лошо, обаче е манго. Аз съм се затнял за това манго от много време. Това ми е трети 8000-ник за 4 месеца. И затова ми е много радостно. Ужасно уморен. Кошмарно слизане в някакъв много лош вятър и ден. Обаче най-накрая ABC. Слезохме и от тук само надолу.